Преди да си направим пастета от скумрия, ще си направим едни крекери от едъм сирене. Страхотни са, стават бързо, лесно и са много вкусни. Взимате един слайс от сиренето и може да използвате формички за бисквитки или просто да си ги нарежете на правоъгълничета, триъгълничета, както решите. Аз използвах формичка за бисквити, понеже тези крекери са предназначени за рождения ден на Ива, а тя много обича рибки. След като си нарежете крекерите, взимате тава, покривате я с хартия за печене и си нареждате крекерите. Печете в предварително загряна фурна на 200 градуса до готовност, докато получите едни страхотни златисти препечени рибки. Хубавото на това сирене е, че не се лизва и си остава във формата, в която сте го отрязали. Оставяте ги да изтине и стават страхотни хрупкави крекери за всичко. А сега нека да си направим пастета от скумрия. Става много лесно. Трябва ви само 200 грама пушена скумрия, 100 грама крема сирене, по сока от половин лимон и черен пипер на вкус. Сол не е необходимо, защото пушената риба е много солена и не е необходимо допълнителна сол. За да си направим пастета, просто начупваме рибата в блендер или ако искате едри парчета, да не е. Просто си я накъсвате на малки парчета. Но аз обичам да е гладка сместа за пастета, затова използвам блендер. Слагам всичко в него, парчетата риба, крема сиренето, сока от лимон и черен пипер на вкус. И всичко това се блендира до желаната гъстота. Това е. Пастета от скумрия е готов. Бърз, лесен и много вкусен.